Представям ви безжичната камера на Dahua модел Hero B1. Една камера, която прави повече от това просто да наблюдава и записва. Това, което веднага я отличава, е, че не просто наблюдава, а може и да комуникира с вас. Само с един бутон можете да стартирате разговор през камерата, а благодарение на двупосочния звук чувате какво се случва и може да реагирате в реално време. Hero B1 е достатъчно умна, за да разпознава разликата между човек и домашен любимец. Така получавате известия само когато има нещо наистина важно, а не за всяко движение в стаята. Може да зададете на камерата да наблюдава домашния любимец или човек, или пък и двете. Камерата също така активно следи случващото се, ако има движение. Тя автоматично го проследява. Освен това, може сама да обхожда различни позиции в стаята чрез Preset Patrol функцията, така че нищо да не остане извън полезрението й. С възможността да се върти на 360 градуса, Hero B1 покрива цялото пространство без слепи зони. А когато сте си вкъщи и искате спокойствие, с един клик може да активирате режим на пълна поверителност и да изключите наблюдението. Всичко това идва с ясна картина и лесно управление през телефона, което прави камерата удобна за всекидневна употреба. Ако искате да закупите модела Hero B1, може да го направите от физическите магазини на партньорите ни в страната, както и от техните онлайн магазини.